биллахи мине шейтани раджим. Бисмиллахи рахмани рахим. Вальхамдулиллахи раббил алемин. Ессалату вессаламу аля расулина ва Мухаммедин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Ессаламу алейкум ва рахметуллахи теаля ва баракетуху. Уважаеми братя, днешното ни хутбе ще бъде посветено на доброто отношение към животните. Аллах Субханаху ва Тааля подчинил всички видове животни на хората и ги стори благодат за тях. В свещения Коран той повелява: и сътвори той добитъка. В него има топлина за вас и ползи, и от него ядете. В него има и хубост за вас, когато го прибирате вечер и когато го подкарвате на паша. И носи вашите товари към страни, които не бихте стигнали, освен с тежък труд. Вашият господар е състрадателен, милосърден. Сътвори и конете, и мулетата, и магаретата, за да ги яздите и за украса. И сътвори той каквото не знаете. Заедно всичко това, ние като хора и разумни същества сме длъжни да бъдем състрадателни към тези животни. Да не ги угнетяваме, да не ги бием и да не ги оставяме гладни и жадни. Скъпи братя, животните имат права върху нас. Нашата религия ни заповядва да проявяваме любов и състрадание към всяко живо същество. Любимият ни пратеник салалаху алейхи веселям е казал: няма милост за онези, които не проявяват милост. От тази гледна точка, натоварването на животните повече, отколкото могат да носят, е угнетение за тях. Същото е и ако се оставят гладни и жадни. Отговорността за тази немилост пада върху човека. Всички ние трябва да знаем, че Аллах Субханаху ва Тааля е справедлив и ще вземе правото на животните от угнетителите. Обръщайки се към тях, ще каже: бях подчинил тези животни на вас, за да ви бъдат в помощ, но вие ги угнетихте и се отрекохте от моята благодат към вас. А любимият ни пейгамбер съобщава, че една жена е за джехеннема, именно поради това, че е затворила котка и станала причина за нейната смърт, като я оставила без храна и вода. Скъпи вярващи, биенето и псуването на животните също е голям грях. Относно това, пейгамбера салалаху алейхи веселям е казал: милостта не е изтръгната, освен от сърцето на разбойника. Когато видял човек да коли животно с неизострен нож, той се ядосал и казал: колко пъти ще убиваш това животно? В друго предание се съобщава, че е казал: убитото врабче ще съди онзи, който го е убил безпричинно в съдния ден и ще каже: о Аллах, еди кой си ме уби и нямаше причина за това, нито пък полза. Казано накратко, ние нямаме право да изтезаваме и убиваме животните, които са създадени в наша полза, нито пък да ги псуваме и ругаем. И нека не забравяме, че в съдния ден ще носим отговорност за всичко, което сме сторили на този свят. Молим се на Аллах Теаля да ни дава милост и състрадание в сърцата ни към всички живи същества. Уважаеми братя и сестри мюсюлмани, пожелавам ви благословен и щастлив петък. Ессаляму алейкум ва рахметуллахи теаля ва баракетуху.